Здравейте, вие за какво сте тук днес? Здравейте. Ами, искам да подкрепя този човек, Алчин. За мен това не е нормално да окупираме по какъвто и да е начин с руската държава. Защо сте се събрали днес тук? Ми събрахме тук да подкрепим нашия сънародник, руснак Алексей Алчин, във връзка с това, че Русия иска България да екстрадира него в Москва, т.е. в самата Путинова Русия. И тук сме за да защитим демократичните права, защото всеки един човек има право на прозрачен съд, има право на адвокат, има право да не бъде репресиран поради каквито и да е причини. А доколкото знаем, Русия е извършила невероятни престъпления срещу човешките права, така че поради тази причина, както се вика, дори виновният човек има своите права. Аз не казвам, че някой е виновен тук. Казвам само, че всеки един човек не трябва да бъде подтъкнат от тези репресии, които се извършват в Русия. Убедени сме и го знаем, тъй като Алексей Алчин е антивоенен активист, противник на Путиновия режим. Той ще бъде подложен на репресиите от този режим, ако ще бъде екстрадиран в Русия. Съответно, България задължително трябва да откаже в тази екстрадиция. Като цяло всичките държави на Европейския съюз трябва да отказват, ако ще има такива молби в последствие, на евентуалните екстрадиции за руските граждани Путинова Русия. България е свободна страна, член на Европейския съюз, и в нашата страна върховенството на законът трябва да определя какво ще случи с един човек, когато бият повдигнати обвинения срещу него. Това в този случай в Русия не съществува. Няма да се случи, ако го изпратим там. Това би било позор за България да екстрадира човек в страна, в която не се спазват човешките права. Мисля, че освен всичко друго ще е един акт за подкрепа на военни действия, смисъл при положение, че се иска екстрадиция от руска страна в момента, която се явява като терористична някакси организация. Се едно да дадем на някой, на Алкайда някой човек. Така се струва ми се сходно. Здравейте, вие защо сте тук тази вечер? Ами на протест срещу екстрадацията на Алчин. Ами ние сме тук в защита на Алчин, за това да не бъде екстрадиран и да не бъде предоставен директно в ръцете на Путин, където знаем каква съдба го очаква. Каква съдба го очаква? Ами като враг на режима със сигурност не е добра. Знаем какъв режим има в Русия. Знаем с какви методи се разправя Путин с политическите си опоненти. И виждали сме неведнъж с какви последствия е в Русия това да се обърнеш и да се изкажеш срещу режима. Виждаме го при много хора. Така че българската държава като държава членка на Европейския съюз и държава, в която човешкият живот е ценност, човешките права и свободи са ценност, би следвало да защити един човек, който е изказал мнението си за този режим, нищо повече. А тук съм, защото според мен една евентуална екстрадиция означава да осъдим този гражданин на смърт. И аз не съм съгласен с това. Със сигурност не бих бил съгласен с това и да преговаряме с държава като Русия. С нейния рекорд по отношение на третирането на тези граждани, на несправедливия съдебен процес, и не бих искал да се случва това отново. Ами, за да изразя позиция си, че не трябва да екстрадират Алчин, знаем, че една диктатура управлява в Русия и какво ще случи с него. Знаем, че няма да му простят изгарянето на руския паспорт, така че очаква го това съдбата на Навални. От известно време наблюдавам какво се случва в Руската федерация и много добре така наблюдавах процеса срещу Алексей Навални и съм абсолютно убедена, че руският съд не може да бъде независим. И смятам, че животът на този човек е застрашен и затова трябва да бъде подкрепен. Благодаря ви. Ние сме Европа! Ние сме Европа! Ние сме Европа!